Ето го. МАЗ 54 32 и неговото ремарке там. Неговия прицеп там пак на МАЗ е натоварен с баластра. И зад него има МАЗ 555 едно. Има и също така една ИФА 6H и тя е натоварена с баластра. И тук има един КАМАЗ 5511 натоварен с баластра, подготвен е за ходи по строежите да се разтоварва. Ето аз съм направил. Да разтоварвам по строежите, защото те по строежите руски камиони нямат. Те имат западни камиони, които добри са, не са лоши, ама западното си е западно. Сега друго се да се работи с камиони от Съветския съюз. Да, това е моето мнение. Ево, това е от Съветския съюз, ИФА-та е от Съветския съюз, т.е. от източна Германия. КАМАЗа е от Русия. И тия двата МАЗа са от Русия. Руски камиони. Двузия сега да се работи с руски камион, а не с западен камион, защото да не се изложим сега. Натоварял съм ги Сабална съм ги натоварял рано. И сега са подготвени за път. Това мога да кажа. Да. Това мога да кажа, че съм направил. Да знаете. Да.